продължаваме след новините с коментарът. Всъщност е предаването темите, а днес ще обсъждаме една тема, която в последната седмица така предизвика сериозни коментари в социалните мрежи. И именно заради това сме поканили господин Фидел Петров. Здравейте и благодарим, че сте тук, а именно обвиненията срещу вас. Първо, че сте протеже на лидера на БСП Корнелия Нинова и второ, че сте сега пък това, което видях в интернет пространството, че сте крал от касата на Свободна зона. Тоест, даже ви в едно от изданията пише, че сте директор. Да. Кажете какво се случва всъщност. Благодаря ви за поканата. Еми, тези писаници в социалните мрежи, във вестник Уикенд, в... Да не ги изборяваме, хората са ги прочели. В други медии, те са, така да кажа, меко казано, на хора недостойни, които не излизат с лицето си, а пускат анонимни сигнали. Не стига, че са анонимни сигналите, но са неверни. Но предполагам, че така обслужват нечи интереси на свои ментори и така нататък. Според вас, преди да преминем към конкретните теми, които са написани, да? А срещу вас, защо това се прави? Защо точно срещу вас? Какъв е интерес? От насочеността на тези публикации е главно, че съм близък с Филип Попов, депутата на БСП. Тоест, това е атака срещу Филип Попов? Това е атака срещу Филип Попов и чрез него към госпожа Нинова, която е председател на партията и която в момента е министър на икономиката и вице-премьер. Предполагам, че всичко това се прави от, не от опозицията, защото опозицията има своите лостове в парламента да действа и чрез медии и излиза с лицето си, а някакви други кръгове, може би вътрешната опозиция, което, как пак повтарям, не смее да излезе с лицето си и да каже, бе, ти си това направил, така направи ли еди кой си. И сега ще внеса яснота върху всички тия неща. Добре, нека да първо да уточним, вие директор на Свободна зона ли сте? Не, или не? Не. А какъв сте бил? Значи аз съм бил експерт, назначен от Национална компания Индустриални зони. Тук нося и договора, което пише длъжност експерт, еди какъв си връзки с инвеститори, в отдел маркетинг и инвестиции към Национална компания Индустриални зони. Тоест, първата лъжа срещу вас е, че не, да, не сте бил директор. Не съм директор. После, Свободна икономическа зона Видин престава да съществува на 12 или 13 декември. Ще сбъркам деня. Аз съм назначен от предишния директор на Национална компания Индустриални зони на 15 декември. Това става след като поради различни причини, и икономически, и организационни, нали, не искам да хвърлям някаква вина върху старото ръководство, което е било, не е моя работа. Националната компания, която е шапката на тези индустриални зони, решава да направи вливане. Направено е вливане по съдебен път, има го в търговския регистър. И от тая дата, която ви казах, 12 и 13, да не сбъркам, компания с индустриални зони престава да съществува като субект. Заличен е Булстата, съответно компанията няма счетоводство, няма каса, няма нищо. Тоест и твърдението... Нито съм директор, нито вече съм служител на тая зона. Аз съм бил експерт, назначен от директора на Национална компания Индустриални зони на място. Чиято шапка е всъщност на Свободна зона. Чиято шапка, да. Назначен съм поради... Не крие, че стария директор, който беше, защото в последствие с мен се познавахме, и на тях им трябваше човек на място, който да движи нещата на компанията, в... защото има формиране на нови документи, нови партиди в кадастъра, в данъчното, в общината, контакти с областния, в ВИК, всички държавни служби. Даже и КАТ. За това трябва човек, когато познава, и за това съм назначен. Но не съм бил нито директор, а вече за касата разбрахте. Няма каса. Значи, да не може да изглежда смешно на нашите зрители, за един отданъчно една такса за 4 лева, аз пиша докладна, в София я одобрява в компанията
началника на отдела, който е, към който съм аз, и финансовия контролер. И дават разрешение. За 4 лева? За всеки разход. За всеки разход се пише докладна и се одобрява. И когато се одобри, тогава го извършваш. Разбирате ли? Да, всеки разход, дали е 4 лева, дали е 4, се одобрява от там. Тук няма каса, тук не се борави с пари. А те от София извършват разхода. В Барков път. Значи, че са ви хванали с присвояване на държавни пари, също отпада като... Това просто е смешно. И това показва некомпетентността и недостойното поведение на някой, който пише, който е съгласен да си опетни да себе си, да опетни себе си, само да служи на някого и да, както вече казах, на своите ментори. После да ви кажа компанията, това казва, че съм протеже на Нинова. Да. Аз съм от БСП, това не го крия. И няма да се откажа, нали? Директора, който ме назначава мене на работа, края на март е освободен от госпожа Нинова, която министър на, като министерство на икономиката е принципал на националната компания. Да. Там е назначен нов човек. Той човек, нов директор. Той решава, че тая длъжност трябва да съкрати. Аз през това време съм на изпитателен срок и просто ме освобождават. Да, те са минали всъщност няколко месеца от назначаването. 4 месеца. За 4 месеца толкова ли ще се направи? 18 април съм освободен за повете на новия директор за освобождаване. Сега, ако бях протеже на Нинова, тя сигурно ще каже, не ми пипайте този човек. Което не е така. Как реагираха вашите близки хора, след като прочетваха толкова неща за вас? Еми, вижте, аз така съм обграден с здраво мислещи хора, които нормално погледнаха на тия неща и казаха, бе, пишат, но те знаят ситуацията. Знаят всичко това, което го споделих с вас, защото имам приятели, имам съмишленици, с които съм споделил какво правя там и как съм назначен и каква ми е работата. Mm-hmm. И те разбраха, че всичко това е писано и така, за да се хвърли, да ме използват мене като бухалка срещу Филип Попов, срещу Корнелия Нинова. Още повече... Тук има и негов цитат в тази статия, който народният представител на социалистите опроверга мълвата. Според него Панталемонов бил сменен, тъй като тече преструктуриране в системата и съвсем скоро той отново ще се завърне на директорския кабинет. Значи, дали ще бъде... новият директор ще прецеди да ме върне в компанията при преструктуриране или не, дали ще го направи, но като съм бях освободен в София, лично, нали, той ме освободил, говоря, има намерение за такова преструктуриране. Какво ще бъде вече, той си знае. Да, той е директор на тая компания, доста голяма, има много зони в страната и той като изпълнителен директор, има си борд на директорите и ще прецени какво трябва да извърши. По-добре ли е, може би, за финал, тъй като мисля, че изчерпахме и внесохме яснота върху тая тема и специално върху вашето име. По-добре ли е така, когато вече Видинската свободна зона е по чапката на централната? Тоест... Смятам, че е по-добре, да. Защото ако нямаше лоши финансови резултати, нямаше да бъде влята в националната компания. Mm-hmm. И щеше да продължи да функционира като свободна индустриална зона. Така неща от кухнята не бива да се изнася. Не е и моя работа вече, като не съм служител. Но ако може сама да се справи, старият директор щеше да я остави. Стария изпълнителен директор. Сега новия изпълнителен директор, как вижда това? Дали ще има нов план за развитие, ще намери нови инвеститори, които да дойдат да влеят пари в зоната и да създадат работни места, нали? Да. С инвестиционни проекти. Това предстои да видим. Предстои да видим. Да, искрено го желая на новия директор да се справи. Защото за това стоят, както казах, работни места и важно е да се направи нещо за хората и за региона.
Разбрах. Дано да се случи, защото Видин определено има крещяща нужда от инвестиции. Да. Имайки предвид, че от... и за поредна година обявяваме класацията за най-беден район в цяла Европа. Благодаря ви. Още веднъж. Благодаря ви. Чухте позицията на Фидел Петров по темите, които така се коментират в социалните мрежи. Надявам се да ви е станало ясно. Аз ще се видим отново утре в 17.